Добро утро. Що ми работа? Сега да видим учениците дали ще ме познаят. Снимам през цялото време. Ще снимам дето на мен. Не са нахранени. Защото има се заядам. Да видим дали ще ме познае. Ей там спи. Лежи. Ей, идем. Идва. Ей, кастака. Та почва маймунджалъци. Кажи бе? Маймун? Айде. Тук ти говоря, ще кажеш, ме разбираш, значи. Да, айде. Айде ги и другите. Вижда какви маймунджалъци прави. Да. Айде. Ей ги и другите двама. Други го хранят, блядь. Деската ги храни. Айде, маймуни. Айде. Това е най-голям маймун. Айде, отивайте. Не течики се умряха, не? Трябва много виждате. Стана си едно повече. Айде, стига толкова. Ало.